For many people, the Rhodope Mountains in southeastern Bulgaria are the birthplace of music. The legend of Orpheus and his miraculous ability to charm and enchant with music and song had its origin here and echoes through every tree and stone. To the people of this timeless pastoral land, this is the reason they have so many extraordinary singers and musicians. It is also a cause of sadness for those born and nurtured in this ancient tradition. Когда реплам, когда тропнам, я виши майка одеглода. Гата глода, тебе майка мене тако. Ахмед се казвам. И Сенов Мирчев. От село Неделино. Живам в Бейре. Преслуд. Се казвам. Занимавам се с добитък, с земеделие, оране, копане. Алтынжие, бешинжие, дөртінжие, üçüncие, икинжие, биринжие. И пак не завиждат хората. Пак не завиждат хората, майка. Ето сега, като чуят тебе знанци, чисто и просто да станам гръмнат аз. Защото по-напред имаше на всяка колиба. И добитъка всичко. Само съм останал сам аз тук. Бащата, разбираш, и едно време му иска да ги продаде, обаче той не ги продаде, вика да останат, вика, за вас и за вашите, вика, внуци. Има 3 волова, дето урат. Ще дойдат тук да ми вземат от съвета, разбираш ли, воловете. Аз не ги дада. Продава ги, разбираш ли, копищановете. Те едно време при турско робство, те ги са навързвали, разбираш, на кози, които и имало и еркичи, разбираш, на тях. И като ги пуснат в Балкана, да издавали много хубав звук. И обичали всички да ги слушат. И възрастните, и младите също, и ние дори сега, в момента. Всяк ще има негов вкус. Всякъде си има негов вкус. Това, виж. Слушай сега. Гледай сега, гледай. Заминала аз, умрели, няма да има нищо тук. Казвам се Костадин Илчев. Роден съм в Родопите. От малък съм закърнал с родопската гайда, родопската песен. В 1961 година за пръв път така проявих интерес и си купих гайда. Започнах, самоук съм, не съм завършил някакво музикално училище. Но така, в течение на време поусвоих гайдата
с нея си карам живота. Сега останаха малко майстори, има двама човека, които са над 70 години. От младите хора няма други майстори, аз и моят колега. Това е ручило, състои се от 3 парчета отделни, 3 еклемета, които също са изработени от дрян. На краищата, за да не се пука дървото, се слагат пръстенчета от животинска коса, от рог, животински рог. Пискончето също от същия материал е изработено. Обичам да се занимавам с тази работа. Имам някаква слабост така към този инструмент и доставя ми удоволствие чисто и просто да направя нещо, което да му чуя гласа. Може би аз съм наследил, взимал съм гена на мой прадядо. Той е бил майстор на гайдите и е свирил много хубаво. По предание аз не го помня, той е починал много отдавна, може би над 100 години как е починал, но по предание от неговия син, моя дядо, от баща ми, той е бил много добър педар. The music of this Nedelino region is intimately connected to courtship and work. This relationship was best expressed by sadenki, or group work parties, where young men and women used songs to flirt and communicate with each other. Не приказваме, като сега младите. Тая друга яла ми яла иначе. От горна страна каначе, няма ни май да пее. По-далече, иначе мама е беля башикай. Мама е беля башика, те бърже беля награда. Те бърже беля награда, ластаната то заследи. Ластаната то заследи, ти тогав къде да идеш. Ние в миналото с тях по седенките не сме приказвали с момчетата така
А с песни сме го казвали. Всичко. Или вид като, нали, привличаш момчето с думи, му казваш, нали, на песента и спяваш песента и просто искаш любов да... Със самата песен да кажеш нещо, което винаги били думите все в любовни казвания, така, все едно нещо казваш с песен. Дали ще бъдат две сестри, дали ще бъдат... Те все песните са така направени, че се разбира момчето, какво иска да каже момичето. Ние сме 5 сестри, всичките пеем. Също имаме дъщери, които се опитваме да предадем това, което ние можем, за да продължи тая дейност, да не остане така, да не съществува. Много ще ни е приятно, ако младите също поемат пътя, както ние сме поели от нашите стари деди, прадеди. 16 години съм и започнах да пея тези песни още от 5 години, благодарение на моята майка. Тя също пее и от нея научих песните, както и начинът, по който се пеят. Харесвам тези песни и ги обичам. Родопските песни си ги много обожаваме и също искаме да научим и младите, но това е много рядък кадър да се научи от тия родопски песни, защото сега естрадата пее. This concern for the fading away of their musical tradition deeply concerns many of the Rhodopian musicians nurtured in this way of life. The dudak and kaval, types of flute, were once very popular in these mountains. Such is not the case today. As with the singing of two-voice and epoch songs, very few young people are interested in continuing this tradition. Младежите сега гледат малко бегло към Бургаса, онова стариното все още като че ли им е чуждо. Те не са вживяват в това, да чуят думите, приказките, да усетят в душата си наистина онова творчество, което съществува именно в нашия двуглас, нашите песни. Диско музика, предимно младежка музика. Фолклора не ги интересува чак толкова. Малко се предава, да кажем, малко са хората, все още има хора, които, малки момичета и момчета, които съхраняват това нещо, този фолклор го съхраняват в душите си и го
предават на другите. This Nedelano region of the southeastern Rhodope Mountains symbolizes the struggle many transitional cultures are undergoing. How to preserve the richness of the past amid the changes of the present. Харесва ми фолклора, но предпочитам да съм на дискотека. Там ми харесва много повече. Обичам да танцувам. Като собственик на дискотека, мнението ми е, че младите хора, които обичат и харесват да се веселят на световната и рок и поп музика, отколкото на българския фолклор. Мисля, че в един определен период даже има така представители на съвременни генерации, които нямат усещането за българския фолклор, нямат почитанието за българския фолклор, нямат уважението, не съзнавайки всъщност, че без него те губят много голяма част от онази ценност, духовна, така, онези духовни категории, които определят чисто българско. Харесвам тези песни и ги обичам за това, защото в всички тях се разказва за някакви славни хайдути, за хубави истории още от едно време. И те се възпяват като епопеи, като някакви незабравими легенди. Този двуглас вече подменя своите функции. Той има повече естетическа страна, отколкото социална. Ако е имал някога социална функция, ако е била една особена форма на комуникация, то мисля, че съвременните поколения на родопите възприемат тази песен повече като естетика, повече като традиция в чисто естетически и така план, а не толкова в социален. Нашата майка, когато сме на нивата, тя захвани някоя песен, я проявим интерес към нея и така научиме. Тя ни я каже, ние научиме
Често пеем на нивата, когато сме си вкъщи, когато сме на добро настроение или когато имаме гости. As in many cultures steeped in ancient traditions, it is the folklore and folk music of a people which may hold a solution to this complex problem. If this musical heritage of the Rhodope Mountains is to continue, the only hope for these special people is that the musical passion which dwells in these mountains will find a place in the hearts and memory of the younger generation.